Сигурен ли си? Как се казваш? Владислав се казва. От няколко дената гледам... Не е задължително. От няколко дената гледам, циркулираш тук из квартала. Да. Носиш хартии, кашони, режеш. Превърнах се в кулша. Ама защо? За да помогнем. На кога? Ела да видиш. Ела като си толкова отворен. Виж. Виж. Това хартия ли? Хартия. Ето надолу кое? Хартия. Книги. Колко събрахте? Колко събрахте? Повече от 3 тона за 2 дни. За 2 дни на 3 тона? Да. И после какво ще ги направите тия парички, като върнете хартията? Ще ги дарим за 2 дечица, които имат нужда. Държавата в този момент най-вероятно е абдикирала за пореден път. И трябва социалното във всеки от нас да се активира. Нещо искаш ли да кажеш на някой, с което да някакво съобщение да кажеш на всички други, които са около нас, дали могат да помогнат? Всеки може да помогне с всичко, което вижда около себе си, че може да го промени към добро. Мен не ми е нужно всеки да събира хартия или да събира капачки, както правим за салона. Тук имаме изписания. Знаеш колко много списания са? Тежат много. И никой няма нужда от тях. Ето какво са? Капачки са. Тези капачки какво правиш? И никой няма нужда от тях. Предаваме ги. Ето. Виж. Още капачки. В началото започнахме с тази празна тутуба. Бяха 5 капачки и всеки казваше, че няма смисъл. И сега какво се случва? Вау! Колко си ти ни носят хартия? Какво си постигнал до сега с тия капачки? Постигнал съм удовлетворен, че има смисъл.